ГЕРБ срещу правителството на Пламен Орешарски заради провалите в енергийната политика. Днес двете партии коментираха резултатите от проверката на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране на работата на трите ЕРП-та. Ето какво установи тя. Контролният орган отчете общо 2690 нарушения в дейността на трите електроразпределителни дружества. Председателят на Държавната комисия Боян Боев поясни, че най-сериозни нарушения са свързани с подмяната на електромерите, завишаване на отчетените разходи, неотчитане на печалби и харчене на пари за различни услуги. В срок до 2 седмици Държавната комисия трябва да създаде отделен акт за всяко едно от 2690 нарушения, след което в 3-дневен срок ЕРП-тата могат да обжалват. От комисията заявиха, че глобата за едно нарушение е между 20 000 до 1 милион. От комисията заявиха, че глобата за едно нарушение започва от 20 000 лева и стига до 1 милион, в зависимост от неговата тежест. Ако всичките нарушения бъдат наложени с минимална глоба от 20 000 лева, общата стойност на наказателните глоби може да надмине 50 милиона лева. Проверката на дружествата започва в началото на годината и обхваща период от 2008 година до сега. Това е третата подобна проверка. В предишните две не бяха намерени основания за отнемане на лицензиите. Междувременно в писмо до премиера Пламен Орешарски и други представители на кабинета, посланиците на Австрия, Чехия, Дания, Финландия, Франция и Германия настояват България да не оказва политически натиск върху Държавната комисия и да разреши проблемите с ЕРП-тата съгласно закона. Така, ето представители на ГЕРБ, на Реформаторския блок. Аз ги запознах за това, че в една от агенциите Блиц днес беше публикувано едно писмо, вероятно по някакъв начин е попаднало там, откраднато или какво е станало, в което господин Прокопиев говори на своите подчинени как трябва да се подходи към въпроса с отнемането на лицензите, изобщо с целият този скандал с електроразпределителните дружества. Какво предвиждате вие, господин Димитров, господин Московски? Ще бъде ли отнет лиценза на дружеството? Преди избори стана модерно, то ГЕРБ, между другото, започнаха тази практика, да се отнемат или да се прави опит, или да се говори много за отнемане лицензите на ЕРП-тата, като това обикновено не се довежда до край, защото вижте, какъв би бил ефектът, ако някой ги отнеме, нищо няма да стане. Нито обслужването ще стане по-добро, нито цените ще паднат, нито един проблем няма да бъде решен. Това е една димна завеса, която отклонява... Но към избирателите на управляващите ще се излучи силно, мощно предизборно послание, в което ще се казва: ето, ние ви освободихме от игото на ЕРП-та, ние се погрижихме за вашия интерес. Така ли, господин Московски, или греша? Вижте, ние сме правова държава и когато се спазват законите, нещата ще бъдат както трябва. Ще припомня, че 2010 година... Казахте, само една секунда, казахте, когато се спазват законите. ДКЕВР открива 2500 нарушения, глобява с по 20 000 лева ЕРП-тата за всяко нарушение, 50 милиона лева и готово. Аз ще ви припомня 2010 година, когато имаше одит направен на ЕРП-тата и тогава правителството на ГЕРБ наложи санкции от над милион на дружество заради допуснати нарушения. Така че ако ДКЕВР е констатирал това, нека да приложи закона в пълната му сила. Въпросът е следния, че и към днешна дата аз съм мисля, че вече месец мина и на обществото стои в неведение и неинформираност относно стартирала наказателна процедура срещу България от Европейската комисия именно в областта енергетика и едната от темите вътре, в кавички, политическата необвързаност на ДКЕВР. Така че тук ще се въздържа от коментар дали това е обективно или не, защото смея да твърда, че и към днешна дата ДКЕВР се използва като политическа бухалка. Така беше и по ваше време. Какво не? Не, казвам, че имахме и тогава много сериозни претенции към... Така е било винаги. Защо, господин Московски, веднага си задавам въпроса? Дайте доказателства. Да дам доказателства? Да, дайте доказателства, че ДКЕВР е използвана като политическа. Има ли някаква промяна в статута на ДКЕВР в момента? Кой е принципал, кой ги назначава, кой ги слага там тия хора? По време на управлението на ГЕРБ бяха наложени 2010 година над милион на дружество санкции заради нередности. Ето сега пак ще бъдат наложени. 50 милиона. Не, сега ще се вземат лицензите най-вероятно, но то взимане на лицензи какво означава? Значи те така се спекулира в обществото, ще им вземем лицензите. Тук Мартин Димитров е прав. Какво ще им вземат лицензите? Като процедура какво означава това? Те ще назначат по един прокурист държавен в дружествата, нищо няма да се промени.
крайна сметка... Просто ще направят новина от това, така ли да разбирам? При всички положения това ще се използва пропагандно, но най-вероятно, ако се стигне до по-драстични взаимоотношения между държавата и тези ЕРП-та, има арбитражни съдилища, които там на практика ще се определи кой е прав и кой не е прав в този спор, защото ние в момента чуваме едната страна, в случая ДКЕВР, което аз твърда, че тя е упражняван политически натиск върху тази независима структура. Така че когато арбитражните съдилища се произнесат и не дай си Боже да не са в полза на държавната институция тук, тогава тежко ни горко, защото трябва да се плащат санкции от милиарди. Чуем все пак представител на управляващите, Явор Куюмджиев. Здравейте, господин Куюмджиев. Здравейте, господин. Чухте ли до тук разговора? Част от него, когато ако не трябваше господин Московски, разсъждава се върху това дали има Много лошо ви чувам. Ако карате, моля ви спрете да карате или застанете някъде на някакво определено място, защото много зле се чува. Та мисълта ми беше от самото начало да ни отговорите на въпроса. Това предизборно ли е с електроразпределителните дружества? Днес бяха разпространени един документ, в който се говори, че това нещо е предизборно, че на 15 май ще се случи. Освен това, доколкото разбрах, посланниците също са се намесили от Европейския съюз и са казали да се реши справедливо този въпрос. Нищо предизборно няма в това. В тази държава. Няма никакво значение. Някой министър, гражданин... Не ви чувам. Добре, наберете го от начало, моля. И ще ви помоля и двамата да коментирате, преди да се върнем към това. Това някаква предизборна коалиция или всякакво е? Не, няма такова нещо. Или използваме вълната. Винаги сме били опоненти. Въпросът беше във вота на недоверие да бъде зададен ключовия въпрос за Южен поток. Кой е написал този законопроект? Зад него стои ли компанията Южен поток? И има внесени документи в Министерството на икономиката, те да бъдат разкрити, за да стане ясно кой пише българско законодателство, което прави един много важен проект, тотален руски монопол, което означава високи цени следващите 20 и повече години за българските граждани. Тази среща? Идеята беше наша. Ние поискахме среща и поискахме във вота на недоверие този въпрос да бъде зададен. Човека Куюмджиев, който говори тук-що по телефона, да дойде... Човека Куюмджиев не можа да говори. Да дойде пред Народното събрание и да представи документите. Заедно с Министерството на икономиката. Защото не може, която и да било чужда компания, да предлага законопроекти и да имаме, и ние имаме много сериозното основателно съмнение, че български депутати предлагат същото след това. Представяте ли си? Това е конспирация. Че стават лобисти на чужда компания. Ама не може така. Аз ви питам, това ли казвате вие? Има български депутати, които са лобисти на чужди компании. Да, това искаме да бъде проверено. Той има лобисти на цели чужди държави, вие на компании. Може и на държави да се... Господин Куюмджиев, чувате ли ме? Чувам ви, аз ви чувам прекрасно. Сега се чуваме добре. Предизборно ли е това, което правят с ЕРП-тата? Не, това е спазване на законите. В тази държава има закони. Важат за всички. За министри, депутати, ЕРП-та, инвеститори, фирми. Ако някой е нарушил закона, трябва да си поднесе наказанието. В закона за енергетиката много ясно е описано кой дава лицензиите и кой има право да ги отнема. Това е държавният регулатор. Ако има нарушена лицензия, едно от предвидените наказания е отнемане на тази лицензия. Няма нищо драматично, нищо страшно, нищо предизборно. Никакво основание за стартиране на наказателна процедура по този повод, защото това е законодателство абсолютно съгласувано с европейското. И няма такава наказателна процедура стартирана или заплашваща ни, както и не може да има арбитражни дела по тази тема, защото това е българския закон. Никой не нарушава ничии права, просто караме хората, които ги нарушават, да си спазват законите или ако ги нарушават да бъдат наказани. Добре, господин Московски обаче каза следното нещо. Те нищо няма да направят, само ще назначат по един прокурист във всяко едно ЕРП. ЕРП-та ще продължат да си работят, а всъщност те ще излъчат една новина, в която ще кажат на ЕРП-тата им бяха отнети лицензите. След което цялата тази работа ще се смачка и като минат изборите, пито платено. Ма това е описано в закона, защо трябва да се търси подводителя, особено управител... Какво ще стане? Питам ви какво ще стане? Ще бъде назначен особен управител, който ще управлява дружеството вместо хората, на които им отнет лиценза. Толкова.
Това ли е цялата нищо процедура? драматично. По-скоро драматичното е друго в това писмо, което вие цитирахте при предишния опит да се скрием. Ето това е истинското задкулисие. Това са хората, които се опитват да чернят България пред Европейския съюз. И виждате организацията колко е желязна. Ма чакайте, господин Куюмджиев, защо да... Значи всеки един, желязно разбира, всеки един човек, който притежава някакви медии, има право да си нарежда на своите служители как да работят. Желязна организация в ущърб на българските граждани и на интересите на България. А защо е в ущърб на българските граждани? Защото създава параван и опит за прикриване на ЕРП-та, които или на дружества, да не ги персонифицираме толкова много, които години наред са печелили десетки милиони на гърба на всички нас. Както видяхте днес от анализа на ДКВР, над 2600 нарушения, които са констатирани в дейността им. Абе, извинявайте, аз не се лъжа. ЕРП-тата от кога са, бе, господа, извинявайте? Само една секунда, господин. По време на НДСВ. По време на НДСВ. Тоест, при предишното управление, така наречената тройна коалиция, къде бяхте, господин Куюмджиев, да излезете да развеете байрака, че ЕРП-тата на гърба на хората изкарват пари? Години, десетки години наред. Приватизационният договор, сключен през 2004 година от правителството на Сакскобургготски, беше предвидил... Защо не го развалихте тогава? Защо не им взехте лицензите тогава да докажете тези нарушения? 5 годишен срок, в който не можеше да се направи абсолютно нищо с тези договори. Гарантирани норми на печалба, гарантирани норми на загуби в мрежата, гарантирани приходи. Това е... Този период свършва 2009 година. И точно преди европейските избори 2014 им дойде времето на ЕРП-тата. Не е вярно. Времето на ЕРП-тата дойде миналата година, след като най-накрая си тръгна управлението на ГЕРБ. Не е предизборно, започна още миналата година от първия ден на това Народно събрание. Добре, обаче аз и тук в този видеоматериал, който подготвихме днес, разбрах, че имало среща с европейските посланици, които казали, моля ви се, ако обичате въпроса да се реши по закон. Кой го казва? Това правиме. Само по закон, нищо друго. Само по закон. Има закон за енергетиката, който ако се спазва, няма проблеми. Като спазващите се срещу отговорността, който и да си. Приключиха вече времената, в които някой може да печели на гърба на българските граждани невероятни суми, само защото е хубав, симпатичен и може би богат. Добре, господин Димитров тук каза, че имало българските депутати, които били лобисти на чужди компании. Имаме това сериозно съмнение. Чакайте малко само, секунда. Има ли такова сериозно съмнение? Имаме обосновано съмнение и искаме да бъдат извадени всички документи, да видим прави ли сме, напълно ли сме прави. Кои документи? От какво, господин Димитров? Ето, казвам ви сега. Има писмо от 13 август 2013 година на компания Южен поток Транспорт БВ за изменение и допълнение закона за енергетиката. Месеци по-късно двама български депутати внасят подобни изменения. Български депутати? Куюмджиев и Таско Ерменков. Искаме да видим. Господин Куюмджиев, момент, има ли съвпадение? Няма ли? Има ли такова нещо, че Южен поток са предложили изменение на закона за енергетиката и някакво време след това, месец ли колко там? И такова предложение няма. Господин Димитров, не го чух дали спомена името му, но ще погледна записа. Може би ще се срещнем в съда за оклеветяване. Той не казва нищо. Той казва, че чуждата компания предлага изменения и същите изменения месец и половина по-късно вие и ваш колега ги внасяте. Пак в закона за енергетиката изменения са внесени след това от двама депутати. Искаме да видим едните предложения и другите да ги сравним. Какво казвате? Такова писмо няма. Няма такова писмо. Нямало такова писмо. Тук е заведено в Министерството на икономиката, бе хора. Има го заведено в Министерството на икономиката. 2013 година. В тези документи, които вие разнасяте по студията, има две писма от Южен поток транспорт до Министерството. Едното писмо е за искане за среща, другото писмо е за уточнение на процедурата по ОВОз. Между двете писма, които нямат абсолютно нищо общо с Южен поток или с промени в закона, т.е. извинявам се, с промени в закона, има едно становище вътрешно на експерти от Министерството за потенциални промени на закона за енергетиката,
свързани с Южен поток. Но писмо от никого няма, за да бъде... Дайте да ги видим тия писма. Господин Московски казва така: защо не ги внася, щом Министерството предлага тия промени, защо не ги внася Министерски съвет в Народното събрание за гласуване, а ги внасяте вие и вашия колега? Абсолютно стандартна процедура, когато се изработват закони, не си смислете, че някой... И господин Димитров е бил народен представител и знае как стават тези неща. Правят работни групи, в които участват и народни представители и експерти. Защо Вие не отговаряте, да, те се прави. Тук питат защо. Вие не отговаряте. Да ги видим. Стандартна процедура. Що не ги внася Министерството? Дайте да ги видиме. Да. Аз не чух, много говорите. Защо не ги внася Министерски съвет тези предложения, ги внасяте вие и вашия колега? Защото така е предвидено по Конституция, аз имам право да ги внасям. Не, по Конституция е предвидено и Министерски съвет да ги внася. Той има право, но не е задължен. При положение, че експерти от Министерството обосновават необходимостта от тези промени, що не ги мотивира Министерски съвет? Господин Куюмджиев, вие защитавате ли интересите на чужди компании в Народното събрание? Не, категорично. Единствените интереси, които защитават, са интересите на България. И това е минаването на Южен поток през нас. Ако слушаме господин Димитров и неговите съпартийци, ще стане като 99-та година и ще ни заобиколи. Син поток трябваше да мине от тук. Можеше въобще да не говорим сега този разговор, защото можехме да бъдем независими от Украина, можехме да печелим вече 17 или там 15 години от тази тръба. Каква е ползата на България? Това е законният национален български интерес. Да имаме тръба, да имаме приходи, да имаме работни места, да имаме една огромна инвестиция, която ще развие икономиката. Господин Цветков, каква е ползата на България? Южен поток да бъде тотален руски монопол, да не може газа добит в България да бъде продаван през тази тръба. Това е проблема. Защото... Значи огромна лъжа това, което... е огромна лъжа. Законопроекта, който е внесен от двамата народни представители. Чакайте, стойте така, господин Куюмджиев. Законопроекта какво? Той е в посока да бъде морската част от газопровода, да не може да бъде използван от различни доставчици. Не искаме по тази тръба да може да купуваме от различни доставчици. Да може да бъде ниска цената на газа и да намалим цената на парното. Ама това са абсурди. Аз винаги съм изумен, когато хората, които не разбират, изказват на тема енергетика. Как ще включите някой на 3000 метра под морското равнище? Първо технически. Второ, ние казваме, че от приемателната станция, където е територията на Европейския съюз, всеки може да се включи. Само, че трябва да си докара тръба. Измисляте си тръба от Грузия, вкарвате в тази приемателна станция и се транспортира нататъка. Българския газ, който евентуално ще се намери в Черно море, включва се в тази приемателна станция и се транспортира нататъка. Така е нарушението на европейското законодателство. Напротив, ние казваме от границите на Европейския съюз нататъка пълно спазване на всички закони, правила и норми. Може 5 тръби да се включат тази приемателна станция. Къде е проблема? Вие към днешна дата с този проект нарушавате закона за морските територии и морското пространство. Това господин Московски, вече го дискутирахме и знаете, че не сте прав. Защото, примерно, ще ви дам друг морски пример. Танкер с нефт, който влиза в морските води, кога се смята за разтоварен и къде му е приемателното място? Чия е стоката, докато пътува по морското икономическо пространство на България? Вижте, тежка постоянна инфраструктура. Не дейте да говорите на сериозни неща. Защо трябва тази тръба да бъде руски монопол, като може по нея да се спази европейското законодателство и да купуваме от всякакви доставчици? Защо? Тук нямаме интерес. Монопола означава високи цени. Искат да отнемат на ЕВП-тата лиценза заради монополно положение, едва ли не и допуснати нарушения, а правят този проект руски монопол. Защо? Нашият интерес е да може да купуваме газ от всякакви доставчици. Южен поток България не е руски монопол. А не от един доставчик. Казва, че няма такова. Как ще няма? Това е предложил. Това е спора. Нарушаването на европейското законодателство именно за това, че те казват, че по-голямата част от тръбата може да минава само руски газ на практика. Което е голям проблем за България. Няма нарушение. Как ще няма? Как ще няма нарушение? Кажете, каква е ползата на България да имаме монополен газопровод? Няма да имаме, ние нямаме. Господин имате ли информация от преди месец от Европейската комисия да е стартирала наказателна процедура по тема енергетика срещу България, като една от трите теми вътре е казус с Южен поток? Не, нямам такава информация. А вие имате ли, господин?
Значи такава информация, процедура най-вероятно няма. От преди един месец са изпратени 3 въпросника към Министерство на икономиката и енергетиката. А не е наказателна процедура, това е писмо за искане на информация. По откриване на наказателна процедура. Първата тема е либерализацията на... т.е. гражданите да имат право да си сменят, да си избират доставчика. Втората тема е Южен поток. Третата тема е политическата в кавички независимост на ДКЕВР. Няма такова нещо, няма процедура стартирана, има 2 писма на комисаря Йотингер, който, както разбрахме, е в комбина с сегашната опозиция и реформаторския блок да се очернат българските интереси. Кой е в комбина? Чакайте, изпускам нишката. Кой е в комбина? Комисаря Йотингер в комбина с тези ли е тук? Добре, благодаря ви, приятен път ви пожелавам. Връщаме се обратно на вас, господа. В това писмо, което казахме на господин Прокопиев, което публикувано днес, твърди се, че е негово. Сега дали е негово? Не знаем това дали е автентично. Разбира се, не знаем дали е автентично. Така, потърсете политическите сили ГЕРБ и реформаторския блок. За тях това също е възможност за изява и радикализация. Предполагам, поне реформаторския блок ще реагират, защото за тях няма потенциални вреди. Вижте, несериозно е да коментираме писма, които може би не са автентични, някой ги е написал провокативно, не ми звучи сериозно. Кое е сериозно обаче? Контрол на ТРП-тата трябва да има. Но трябва да решаваме реални проблеми. Ако им вземем лиценза, точно кой проблем решаваме, ми кажете? Нито един. Нито един реален проблем. Ние разбрахме, господин Димитров, от господин Московски, че това всъщност ще бъде камуфлажна история. Не, те имат механизъм, ако ми позволите да добавя, те имат механизъм да ги, образно казано, да ги мачка, защото четох, че КЗК излязо със становище, че според КЗК има монополно положение и нарушаване на законодателство, което означава, че могат да ги губят 10% от оборота. Ако приемем, мисля, че около 3 милиарда оборота на 3 ТРП-та, ако ги санкционират с 20% са 300 милиона, а те имат фиксирана норма на възвръщаемост, печалба може да наречем 8%, което прави 240. Тоест, могат да ги... Могат да им вземат печалбата, така да, могат да им вземат печалбата, могат и по... те и с тези 2500 нарушения, ако ги санкционират, пак ще им вземат доста пари. Аз твърда, че това е едностранно гледане на темата. Ние все още не сме чули ЕРП-тата. Те също имат... как да не сме ги чули? Няколко пъти имаше срещи публично. Не сме ги чули при такъв казус. При който им се взимат лицензите, им се назначава прокурист. Нека да кажете тяхното мнение. Днес в 17 часа, мисля, че точно след малко, след няколко минути започва пресконференция на ЕВН. Според мен ще се водят дела в арбитражни съдилища, където, пак казвам, да не загуби държавата, защото щетите ще са в милиарди. Има друга тема, която пропуснах да питам Куюмджиев, но той вероятно и той не може да ми отговори. Крие се информация. Ние от 2 месеца конституционно право на нас, като най-голямата опозиционна партия, искаме да разберем текущите задължения и въобще задълженията в сектор енергетика. Такава информация не ни се предоставя. Това беше една от темите да забавим вота на недоверие. Към днешна дата още не ни е предоставена и те най-вероятно държат до изборите, защото след изборите ще излезат страшни цифри. И ние се опитваме да светне лампичката в обществото, да предупредим хората, че ще стигне до ситуация близка до тази с банките 96-та година. Системата на енергетиката е тотално срината. Какво значи до тази... 600 милиона са задълженията само за година в НЕК. При положение, че ние толкова задлъжняхме НЕК за целият период на управление на ГЕРБ и то плащайки Цанков камък и оборудването по Белене, за което имахме идея да бъде 7-ми блок на Козлодуй. 3,2 милиарда са общите задължения на НЕК към момента. Предупреждавахме ги, заложиха 400 милиона дефицит в НЕК заради квоти от емисии. Казахме, че такива пари няма да дойдат, те дойдоха 100 милиона. Ясно е, че 300 милиона веднага остават в дефицит. БЕХ им я оставихме, ние заварихме на 60 и няколко милиона дълго, оставихме им я на 3, в момента е над милиард задължението в българския енергиен холдинг. Всичкото за една година ли е постигнато? Не правят нищо по делото за Белене, което означава, че там са заложени активи както на БЕХ, така и на НЕК. И ако не дай си Боже се загуби това дело, и просто нещата са изключително че нещата ще станат като с банките през 96-та година. Какво значи това? Категорично. Това означава фалит на системата и какво значи физически за хората това? Банкрут какво означава? Означава всичко това да се разпредели по някакъв начин към данъците на хората. Това трябва да... Или да загубим на тока, или да загубим енергетиката, за да се покрият загубите. Тоест, управлението, ако води до загуби, в момент цената на тока трябва решително да скочи, да се покрият за тия загуби, което би било ужасяващо за
българската Мога да се икономика. заложа с вас, че от юни месец цената на тока минимум с 10 или 15% ще бъде увеличен. Минимум. Това няма да помогне да се спасат текущите загуби. Така, чета тук сега, не знам в кой сайт е това, Фокус. Да, чрез разпределение в България нарушенията, констатирани от ДКЕВР, са отстраними. И се дължат на обективни причини. Това казват те. Вероятно това ще кажат и EVN, като дадат пресконференция. Това имат предвид, че трябва да се чуят и двете страни. Добре, значи да разбирам, вие твърдите, че това нещо с електроразпределителните дружества е предизборно, за да се даде послание към избирателите, че се пази техния интерес. Първо, второ, след като минат изборите, най-вероятно ще се наложи увеличаване на тока, тъй като цялата система е срината. Мога да се обзаложа. Заради огромните дългове, което е убийствено за икономиката. Добре, благодаря ви за това гостуване. Продължаваме нататък след рекламата по Нова телевизия.